Готов ли си за приключения? Първата стъпка е да се регистрираш чрез Facebook или имейл. Вдъхновявай се от историите за пътувания на твоите приятели и на пътешественици от цял свят. Сега е време да попълниш своя профил. Маркирай на картата посетените от теб страни. Споделяй своите спомени и създай своя дневник за пътувания. Кажи ни от какво се интересуваш. Помогни ни да намерим подходящи за теб приятели за пътувания. Намери хора, с които би искал да обиколиш света и натисни бутона Пътувай, за да се свържеш с тях. Кани хора и развивай бонусната си мрежа. Печели travel кредити и пътувай по-евтино. Сподели уникалния си линк с твоите приятели и се подготви за приключения.